Ми добре. Още малко ми трябва така да навлеза, но мисля, че ще се спра. В случая може ли да се каже, че марката с БГ футболисти надделя на тази с марка чужбина? Ми определено. Определено се подценяват българските футболисти. Мисля, че виждате, че имаме едни млади момчета, които дори аз не ги познавах. По просто причина, че бяха в чужбина. Виждате сами, че се представят много добре. Имаш ли допълнителна тръпка от теб предвид това, че днес беше матч с ЦСКА? Определено имаше тръпка. Много е приятно да си играеш от ЦСКА. Много е трудно, разбира се. Но радост, че се поздравихме с победа. Пожелавам успех на ЦСКА и да не остане шампион. Стойчо Младенов каза, че вашия отбор е бил по-мобилизираният в случая. Как го постигнахте това? И определено бяхме по-мобилизирани, но мене ми знава това, че ЦСКА не игра много слабо. Наистина и терена беше много лош, но те имат много добри футболисти. Просто съм изненадан. Защо толкова загорбявам? Може би липсва много Валю Илиев да даде така хъси характера на ЦСКА. Защо да според теб се получи така по-груп матч предвид многото картони, които се изкараха днес? Ми не, нормално да се получи груп матч, тъй като това е едно дерби и всеки иска да победи. Ние така с повече желание и нали, се умяхме да победим, което е радващо. Вчера един от твоите съотборници, Орлин Старокин, пред нашата телевизия заяви, че ако Локомотив влезе в първата шестица, тогава ще покаже истинския си потенциал. Вярваш ли ти в това? Ми надявам се, затова сме дошли с Старокин тук, да помогнем с каквото можем. Пък вече ще видим, бъдеще ще покаже какво ще направим. Много важна победа за нас. Този матч се утвърдихме в шестицата, така всички ги желаяхме и знаехме, че ще я постигнем. Въпреки тежкият терен, така показахме характер срещу добрия отбор на ЦСКА и се радвам, че победихме. По-специално ли бе тази среща с теб, тъй като си имаш на Левски? Всяка среща е важна и специална за мен. Аз игра всеки матч за победа и да се изявявам и отбора да върви напред, така че всяка среща е важна. Националният селекционер, че ти е превързана главата, юнак без рана няма, но какво е състоянието ти все пак? Еми добре съм, щупено ми ухото, но това не е сериозна травма, така че всичко е наред. Коя минута стана инцидента? Второто по време, не знам. Так, ако трябва да направиш сравнение с матча за купата и този, съвсем различно лице на Локомотив София, как смяташ, ще продължите напред и тази победа, доколко ви дава така победен ход? Първи матч винаги трудно се играе. Ние срещу Локомотив Пловдив ни беше първи и те бяха толкова мотивирани и тяхна публика, която беше дошла на стадиона. Въпреки че и те не показаха кой знае какво, но ни победиха. В днешния матч така ние показахме характер и показахме, че заслужаваме сме шестицата. Националният селекционер Ивайло Петев беше на стадиона и на полувремето изказа много добра оценка за твоята игра. Ти как ще коментираш това? Еми, само мога да се радвам и да продължавам да го карам да казва, че игра добре. Каква е целта, която Локомотив София, това, че сте в първата шестица почти 100%? Целта е играем матч за матч, все пак шестицата е много трудно. Всеки матч стават въртележки в класирането, всеки може да бие всеки. Знаеш ли, божа работа, може евротурнири да гоним, всичко е възможно. Реванша за купата, доколко ключов е той като част от цялостното ви представяне през сезона. Там е изхода към Европа най-малкото. Така е, важен матч за нас. За купата смятам, че в сряда сме и така мотивирани, както днес да победим и да отстраним Локомотив Пловдив. Благодаря. Мисля, че се получи така един добър матч днес, макар че терена не преразполагаше за една добра игра да играят и двата отбора. Влезахме така доста мобилизирани, мотивирани. Мисля, че се представихме доста по-добре от ЦСКА и закономерно победихме. Нервен ли беше матча за вас, тъй като видяхме, че съперника може би беше малко по-агресивен? Нервен, нормално имаше така заряд за матча. Но по едно време, вече към второто по време на края, ЦСКА така доста се изнерви. Имаше доста такива влизания, които са според мен напълно безмислени. Те затова си получиха и картоните. Видяхме, че с поечка с Николич, какво си казахте? Аз не го познавам, така че имам какво си казвам с него по принцип. Нищо конкретно. Той ме издрита, разменихме си там малко реплики, това беше. Продължаваш се с Локомотив София, след като през зимата пауза това бе най-добрата алтернатива за теб, за кариерата ти. Докъде смяташ може да достигне отбора, сравнявайки представянето в първия матч срещу Локомотив Пловдив и днес като форма срещу ЦСКА? Значи аз го казах на ваши колеги, че първия матч, който го изиграхме в Пловдив с Локомотив, все пак знаете, че винаги първият матч е тежко и трудно, докато намериш правилния ритъм. Мисля, че днес така бяхме задружни, най-вече като колектив, като отбор играхме добре и закономерно, пак казвам, победихме. Локомотив има качества.
и целите са ясни, ние за сега вече почти ги изпълнихме. В първата щитица сме, вече там се борим за нещо повече. А доколко ви затрудни терена, тъй като бе най-коментираният така от съперника като фактор? Все пак живеем в България, това не е единствения лош терен. Не, така, не може да се оправдаваме с терена. Ако ЦСКА бяха били ние, какво ще ще се оправдаваме с нашия терен, че е лош. Все нормални неща са това. Игра като вътрешен халф, как се чувстваш на тази позиция? Винаги съм се чувствал добре. Все пак аз съм бил и в Лески, и в предишните клубове съм играл вътрешен халф. Чувствам се добре. За мен не е проблем, важното е да игра. Ми за двата така отбора беше много, така, много трудно на този тежък терен. Нали, двата отбора искахме така да победим. Както на ЦСКА им трябва за, нали, за шампионска титла, нас не трябваше да влезем, нали, в първата щитица. След тази победа, мисля, че на 95% сме свършили ние работа и съм така безкрайно щастлив, че победихме. Би ли коментирал картоните, които получи съперника и всички спорни ситуации? Това не е моя работа. Това е ваша работа и на съдиите. Моя работа е на терена да си върши работа. Вашият тренер сподели, че би трябвало ЦСКА да получи повече за някои позиции. Съгласен ли си? Мога да коментирам нито треньори, нито, нали, нито съди, нито нищо. Никой не съм ми коментирал, няма да ги коментирам. Това е тяхна работа. Нека да ги оставим да работят. Ситуацията според Черенко и Том Бесел, защото тек може да кажеш поне в нея какво се случи. Ударите Слава с лицето. Вие видяхте всички, нали? Няма смисъл да коментирам. Да, имаш и удар, можеш и жълт картон да получи, но това не е моя работа. Моя работа е, нали, и се свърши, да победим. От ЦСКА твърде, че си провокирал техният футболист, има ли такова нещо? Няма да коментирам. Това е част от играта, нали? Въпрос на опит, сякаш. Аз съм на 33 години. Да, прав съм. Кой беше ключовия момент според теб? Головия пас на Бадема през второто полувреме, може би? Не мога да коментирам, защото ЦСКА е един голям отбор. С едни хора, които наистина обичат отбора. Видяхте днес какво се случи в техния сектор. Това са хора, които наистина обичат ЦСКА. Не заради пари, не заради нищо, само заради името. Но днеска мисля, че ние заслужихме да. И, нали, ключово е, според мен, Емо, че така го привлякаха, нали, в Локо София и видяхте какво е един голям футболист за един отбор. Няма какво да коментирам, вие също разбирате от футбол. Ти си биш играеш на ЦСКА, по-специална ли бе тази среща за теб? Да, много ми е трудно, както играх в Пловдив, много ми беше трудно сега, но това е живота, какво искате да направя? Нали, един път те обвиняват, че си такъв, онакъв. Аз съм в момента Локомотив, какво искате да направя? Да хвана топката и да я хвърля и да победа ЦСКА. Няма, така съм научен, където, нали, където играя, да защитавам там цветовете. Вярваш ли, че имат сили ЦСКА да се преборят за титлата? Да, ЦСКА ще е шампион. Има ли сили Локомотив да играе в евротурнирите? Това е желанието така на нашия президент. Виждаме го, че е много така интересиран, много, много иска, но нека да ни избързваме. Не сме супер отбор, но сега привлекахме и ние невероятни футболисти, като Емо и Старокин. Мисля, че за Бадема, какво да говоря? Каквото и да кажеш, играл съм с него, знам го. Но много ще помогне и мисля, че ще се приборим. Ще успеете ли да понесете тази тежест, защото и ти, и Емо Гъргоров, сте опитните в този отбор? Вижте, ние сме тук събрани, как да ви кажа, има един добър колектив. Имаме, но просто някой път не се получава. Видяхте в Пловдив, нали, първи матч е, аз го оправдавам това. Но трябва да се подхожда за всеки матч. Той е прав треньора, като казва, че не трябва да се подценява всеки матч. Ще трябва да се играе на 100%. А дали ще победим или загубим, това е футбол, никой не може да коментира. Доколко показателен ще е реванша за купата на България за целия сезон на Локо София? За мен е много важен, защото трябва да победим, защото знаете, сега може би, нали, те ще дойдат, ще се затворят, но мисля, че няма да има проблеми. Ще около ти повод. Оптимист? Аз винаги съм бил оптимист. Вие ме познавате и знаете, че винаги мисля така. Казали си нещо с Точо Младенов, който ти е бил треньор и с някой да дойде играч на ЦСКА? Не, не.